За съжаление, тази некомпетентност е съчетана и с връщане на, на хора, от които ние се отказахме преди 25 години. Точно на днешната дата, преди 25 години, стартираха най-масовите протести в историята на България, защото България тогава беше фалирана. Поставихме световен рекорд по брой фалирали банки. От 10 000 държавни предприятия 7 000 бяха в технически фалит. Имаха повече пасиви, отколкото активи. Това беше модела създаден от бившата комунистическа, сега социалистическа партия за трансформация на националното богатство, за трансформиране на политическата им власт в економическа. Тези предприятия фалираха, защото всяко едно от тях имаше назначено на входа едно лице, което да продава скъпо суровините и на изхода друго, което да изкупува ефтино продукцията. Бяха умишлено фалирани тези предприятия. Затова и днес сме много по-назад по като брутен вътрешен продукт от Полша, Чехия, Унгария, защото закъсняхме с приватизацията, защото до 10 януари 1997 година станахме свидетели на едно разграбване. Сега всички тези хора са отново в управляващо мнозинство. Може да ги видите и Румен Гечев, и Румен Овчаров, и Милия Масларова също се появи. Бой Рашков тогава беше техния милиционер, не също е техния милиционер. Тоест, промяната е връщането към това, което се отрекахме точно преди 25 години на днешната дата, срещу която възстанаха буквално толкова хора. Сега се връщат и инфлацията, връщат, ще се върнат скоро и фалитите. За съжаление, ще ги видим. Много предприятия просто ще им по-изгодно да не работят.